минутка повече с тебе. Това са жестоки работи. Само едната страна не ги прави обаче. Не искам да звучи като пропаганда специално в моето предаване. Сигурно предполага си, че и другата страна прави изключително грозни неща, като химически оръжия. Проблема за химическото оръжие е един въпрос, който първо предстои международната общност да даде отговор. Кой го е използвал? Едната страна, режимът на президента Башар Асад, очевидно имат химическо оръжие, тъй като другата страна също има сериозни доказателства, че също имат. Каза се, че в тази битка заложници са хората. Всъщност, ето виждаме, те страдат от различните идеологии. Въпросът е, че сигурно и двете страни правят военни престъпления в този смисъл. Предполага се, че и двете страни правят. Има много престъпления. Между другото, много от фактите, до които сме стигнали, те не са нито от едната, нито от другата страна да са ни дали някакъв наклон. Това са неправителствени организации. Има много представители и на ООН, които са в Сирия, събират факти и данни. Ноември месец всички те ще бъдат предадени и ще има разследване именно за това, което казваш. Това са престъпления спрямо човечеството. Има ли деца войници? Това беше практика в Африка преди време. Сега има ли там деца войници? От кадрите, които самите джихадисти пускат, като заплаха към врага, към населението и същевременно възхвала в своя официален интернет сайт. Те са с много малки деца, които биват обучавани да убиват. Дори има един клип. Това отскоро ли? От кога се прави в Сирия? Да, отскоро е. Аз ходих миналата година и това не съм го виждала тогава. Не, че сега съм го видяла с очите си, тъй като те едва ли ще пуснат журналист да го снима, но самите те си го снимат, пускат си го, разпространяват си го и по този начин разговаряхме с техни членове на границата с Ливан в град Триполи. Така един парламентьор ни направи среща от съображение за сигурност. Джихадистите? Да. От съображение за сигурност избрахме неутрална територия на границата с Ливан. Тяхното обяснение е следното. Има един случай на човек, който се снима как яде човешко сърце на войник. Обяснението на неговия приятел, който е бил там в същия момент, когато се е снимал клипчето с изяждането, канибализма, да го наречем, обяснението е, че това е направено, за да изплаши врага, армията на президента Башар Асад. По отношение на другите престъпления, децата войници, обяснението на един от членовете на Нусра, с който разговаряхме, е, че по този начин спасява децата от вражеската и неверническа среда, в която живеят и им дават възможност за едно бъдеще в правата вяра. Това прилича малко на еничество, не знам. Да, това е, на мен също много ми прилича на еничеството. Сирийци, обаче, с които говорихме, казаха, че няма чак такива извращения. Те не смеят. Не знам, тези сирийци... Тук, които са бежанци, говорихме. Те казаха... Тези сирийци зависи от много откъде идват. Дори казаха, внимай, какво ще кажа Диляна, тя може би ще преувеличи в една посока. Добре, окей. Аз казвам на всички тези хора, които твърдят, че преувеличавам, нека следващия път да дойдат с мене, за да видят какво се случва там. Тъй като хора, които се седят в студиото или се седят и усвояват пари от неправителствени организации, пари, които са за сирийския народ, а не за тях. Мога да ти дам пример с хора, знам кого визираш, които след началото на войната от апартаменти в Люлин в един момент почнаха да живеят в апартаменти, в палати в Симеоново, с пари за сирийския народ. Така че който иска да спори с мен, може да го направи, но в Сирия, на място, на фронтовата линия, където умират хора, в истинските бежански лагери, а не защото тези тук, за които ти говориш, те не са такива като тези, за които аз мога да ти покажа и да ти разкажа. А какви са тези тук? Тези лагери... Не, тези тук хора, които сега идват при нас. Хора, които бягат от войната. Хора, които искат по-добър живот. Те самите казват, разбиха ни къщето, но не разказват такива чудеси, такива ужаси и думата. За всеки джихад и деца защото войници. Те са избягали. Това са хора, които не са там в момента в войната. Аз ти разказвам за хора, които... Или това, което аз съм видяла там на място. Градове призраци? Има ли? Да. Снимала ли си? Да. Много от градовете, които са... и чието население е избягло, и е или тук в България, или в различни съседни държави, или вътре в самата държава. Хора, чието домове... Цели градове има ли, които са пусти? Да, има. 1/4 от населението на Сирия, около 5 милиона души,
вътре в самата страна са загубили домовете си. Това може да си представиш колко градове са. Наистина влизаш в такива градове и имаш чувството, че си в гробница, погребал хиляди човешки съдби. Между другото, аз гледах на руска карта, то е много трудно да се направи карта къде е, как сега върват, кой какво е завзел. Всеки е взел по един квартал и се опитва. Той е абсолютно точно гражданска война. Да, сраженията се водят в самите жилищни квартали. Кога ще излиза филма? Скоро, сега го подготвяме. Аз искам да кажа, че... Ти и Николай Куманов сте били там, операторът ти е Николай Куманов, да го споменем. Да. Има хора, които казват защо е толкова луда. И между другото има Дора Тодорова, каза много хубаво въпрос това. Кой срещу кого и за какво воюва? Да, много хубав въпрос. Кой срещу кого и за какво? Как се случва една нация, която живее мирно, има и християни, и мюсюлмани, и всеки евреи? Защо в един момент нещо им стана? Какво им стана? Малко известен факт е, например, на тези сирийци, които ти твърдиш, че ме обвиняват, че аз лъжа и че не отразявам обективно, мога да кажа, че те не сме да вземем страна, това забелязах. Да, Сирия, аз също не вземам страна. Аз съм била там и показвам това, което съм видяла. Сирия е една изключително богата на петрол държава, като съвсем наскоро преди войната да почне, там са открити 4 находища. От общо 12, 4 са в нейни териториални води. Те могат да произвеждат същото количество петрол, като Кувейт. Говоря за дневно количество петрол. Може да се направи това изводи. Може би е нещо като причина, теория на конспирацията за войната. Не, въобще не е теория на конспирацията. Когато отидеш на място, там виждаш, че нещата не са толкова прости. Последен въпрос. Хората там искат ли светски живот? Какво ще се случи, ако Асад падне и дойдат джихадистите на власт? Какво ще... Това няма да спре така. Джихадистите искат исламистка държава. Да. Искат държава, която да се ръководи по правилата на шерията. И това си е официално прокламирано от тях. В северната част на Сирия много световни медии показаха репортажи, дори CNN. Има една терористична организация ISIS, която обяви там своя исламистка държава. И тя в момента се управлява по законите на шерията. Там, сигурно и там ще отидеш, ще кажеш, че там ти е интересно да отидеш. Ще видиш и там? Като християнка ще ми бъде много трудно. Ще бъде трудно, да. Благодаря за това гостуване. Нямаш дата за филма, за да го обявим, но като до седмица, го направиш до седмица, да, би трябвало да бъде готов филма за Сирия на Диляна Гайтанджиева. Благодаря ти много и се пази. И аз благодаря. Благодаря ти.